Сега се насочваме на северо-исток. Замърсяване на въздуха в Разград няма. Това отчитат експертите от Изпълнителната агенция по околна среда въз основа на данните на мобилна оперативна, на мобилна измервателна станция. Засечени са пикове на сероводород в някои от дните, но средноденонощната норма не е превишена, а от община Разград заявиха, че ще направят коментар след като получат официална анализа. Репортаж на Даниела Василева и оператора Тихомир Стоичков. Лошите миризми от години тормозят жителите на Разград. Обострят се особено през лятото. Миризмата е много гадна. Все едно някаква канализация, която минава през града, открита канализация. Няма управия. Може и с нещо нарочно да пръскат, знам ли? Ние ден, ние два. И всяка вечер след 5 сек. Мириши нетърпимо, гадно. Дори някога ставам и си пръскам азганц с дезодорант, за да мога да спя. Главата ме боли, тъс миризма. Даже мен по-специално почва да ме дразни, нали, да накашлям. От община Разград също твърдят, че има замърсяване и че миризмата е нетърпима. Мобилната автоматична станция, която е част от националната система за мониторинг качеството на атмосферния въздух, обаче не отчита отклонение на нито един от показателите. Снели сме графика на сероводород, например, който е критичен за района и от който се има оплаквания най-много. Тези пикове, които наблюдавате, са маркирани, които са били над допустимата стойност. Примерно на 6 вечерта е имало 16 микрограма при максимално допустима 5. Тези пикове са свързани с замърсители, които могат да бъдат установени по така наречената роза на ветровете. В случая тук посоката е от пречиствателните станции, защото те са две на брой за Разград. Говоря за конкретния показател сероводород. Нали, но той не е обективен за цялостното замърсяване, тъй като във въздуха, освен този параметър, има и много други показатели, които са така наречената флуидна смес и те не могат да бъдат диференцирани, за да се каже точно какво е замърсяването. Тези пикове на сероводород във въздуха обаче са еднократни в денонощието и след тяхното осредняване, каквито са и европейските стандарти, не се отчита отклонение от нормата. Това не може да е опасно за хората, така ли да го разбирам? Не бих го твърдял. Опасност има. Въпросът е, че съгласно нашите нормативи, съгласно нормативната база, с която разполагаме, не може да се отчете като превишение. Нашите правомощия се простират до там ние да ги констатираме и да ги предадем на съответните контролни органи, в случая РИОСВ и МОСВ. И така, тези данни ще отидат в Екоминистерството, а оттам някой някъде ще ги анализира. Някога. А хората са притеснени. От една страна, за здравето и нормалния си живот, а от друга, че нищо не се прави. Те го знаят, ама плащат си глобата и продължават. Масово, като не обгазяват, да се каже така, естествено, че ще е вредно и за деца, и за възрастни, и за всички. Разградският пулмолог доктор Иван Киселов признава, че една от причините вече да не живее в града е мръсният въздух. Всички вещества, които имат серен атом, нали, молекула на сярата в различните форми, защото тя е в различни валентности от 2, 4, 6 и така нататък, могат да предизвикват дразнение на дихателните пътища. Така че трябва да се намалят до допустимия минимум. Преди това обаче трябва да се установи кой или кои са източниците на замърсяване.